Фасада Видео Фестивал, 12-15 септември. Проект на Сдружение Изкуство Днес, Фондация Пловдив 2019, Община Пловдив и Гьоте Институт България. Паралелни прожекции в район Западен, район Тракия и Стария град. Медийни партньори: Българска национална телевизия, Радио Катра FM, Дарик Радио и Дарик Нюс. Пловдив, кандидат за Европейска столица на културата 2019.